Здравейте, уважаеми! Какво имаме тук? Да не би да е нова каска? О, да! Поръчах я от интернет, без да я гледам, без да я меря. Не се прави така. Но сега да видим този хубав бел Qualifier. Това има вътре в този хубав кълъв, който е ушитнал обратно, за да не се драска. И страхотна е. Бяло, червено, сивичко, черно, цветовете, които харесвам. Поех огромен риск, поръчвайки тази каска, защото аз съм между два размера S и M. Моя приятел и колега влогър, Mr. VS, ми препоръча да си взема по-малкия размер S, защото с времето подплатата се разширява и ако си взема по-големия размер, ще почне да ми хлопчи. Дали ще съжалявам, ще разбера малко по-късно, като изляза на първото си каране. Това ще бъде втората част от влога. Иначе какво да ви кажа за тази каска? Има всичко, което ви разказах в предното видео. Затъмняващ се визьор, като го напече слънцето, става черен, така че няма да сменям. Още не съм махнал лепенката, виждате. Затваря се много добре. D-ring закрепване. Вътре може да видите тая пластмаса, тая MIPS технология, която припълзва при удар. Дали е далавера да си купите каска намалена от интернет? Сега ще ви кажа. Има една уловка. Тя е свързана с датата на производство. Ако погледнете внимателно, тук под подплатата пише месеца и годината, в която е произведена. Тази е ноември 2016 година. Всяка каска има живот. Живот на носене, който е между 3 и 5 години, в зависимост от материала, и живот, който може да изкара в кашона на рафта в магазина. Обикновенно този живот е около 10 години. 10 години след производството на една каска тя се води за негодна, защото материалите в нея се отпускат, стареят и не ви осигурява такава защита. Тази е 2016 година, сега сме 2021, значи 2026 година аз трябва да изхвърля тази каска. Това са точно 5 години, в които аз мога да я карам. Така че прецених, че си заслужава да си купя малко по-стара каска. И ето я и нея. Сравнявайки я с старата ми каска, бела е по-заоблен отпред. Липсва и пространството около брадичката и устата, което ми създава малък дискомфорт. Чувствам се по-притиснат, по-тесничко е. Но ще видим, може би ще свикна, може би не е проблем. Сега, защо точно избрах този модел? Заради ето това капаче. Тук трябва да влезе ето това устройство. Но преди това е нужно още нещо. Скоба специално за този модел. И нея си я поръчах от интернет, да видим какво е пристигнало. Та-да! Доста бейсик опаковка, няма инструкции, няма нищо, но мисля, че нещата са ясни. Това се мушка тук, завива се, даже и 6 грама са ми дали. Започваме. Освобождавам подплатата малко, за да влезе. Тия говорителчета ми се струват по-мънички от скобата на старата ми каска. О, да. И със сигурност ще са по-слабички. Но ще видим. Иха, колко добре пасна. Сякаш е правилно точно за този модел. Хе-хе-хе, разбира се. Разбира се, че е правилно за този модел. Измъквам и тази подплата. Целта е да прекарам високоговорителчетата, където им е мястото. Тази каска си има специални джобове за това. Кабела тук отзад. И след малко и другото ще си влезе на мястото. Първо по-далечното, за да навия кабела в пространството, което е предвидено за него. Всичко е предвидено в тази каска. Всичко.
Бутваме обратно под платата и сме готови. Момента на истината. Дали ще влезе точно както е предвидено? Не. Отнеми известни усилия, но успях да го монтирам. Наложи се да изрежа няколко стърчащи ръбчета и пасна идеално. Сега е време да се качвам на мотора. Разбира се, слагам каската, винаги с боме, да ми прибере ушите, особено за такива по-тесни каски, които влизат по-трудно. Това е много важно. А сега да видим дали хондата ще запали след толкова дълъг престой. Запали, бе! Къде ще иде? Тегляме! Първото нещо, което може би ви прави впечатление, че тази каска не е оборудвана с камера. Поради това камерата е закрепена на кормилото и ще ме снима централно. Все пак главният герой е Белко Лифара, а не аз или пътя пред мен. Би било добре да имам и втора камера, за да ви показвам какво се случва напред. Но за жалост я продадох. Поради това сега ще използвам само една единствена. Това ще ме улесни в видеомонтажа. Няма да синхронизирам кадри. Всичко ще е просто и лесно. Но да, ще да е приятно да мога да ви покажа задръстването, филтрирането, през какво всъщност минавам и през какво не. Като завъртя камерата, ето така, мога да ви покажа трафика отпред. Доста коли има днес. Да ги настигнем. Юху! Кеф, кеф, кеф! Какво се разфиркаха там отзад, не знам. Веднага става видим и първия проблем. Визиора взе да се запотява зверски. Това, че се затъмнява от силните слънчеви лъчи, би ми помогнало през лятото, но не и в средата на зимата, когато е студено и когато се нуждаете от защита от запотяване. Това е следващото нещо, което ще си поръчам за каската. Pinlock система, която да ме предпази от това да си отварям и затварям непрекъснато визиора, за да разкарам замъгляването. Затварям гъста и се качвам тук през околовръстното да направя една врътка. Прибирам се наобратно. Излязъл съм само за малко да я тествам. Стяга ли, убива ли? Мисля, че е добре. Благодаря ти, мистер VS, за препоръката да си взема по-малкия размер. Смятам, че е правилният избор. Ето тук слизаме и поемаме обратно към града. Малко грубо изпреварване. Сори. Айде и тук. Ема съвсем забравих за комуникационното устройство. Сега е по-прибрано и не съм сигурен дали мога да го включа с тия ръкавици. Hello. Добре. И работи. Само че понеже не съм си сложил тапите за уши. Опа, какво стана? И ми е много шумно. Трябва да го намаля някакси. Не съм свикнал да е чак толкова отзад. Чак тук. Преди беше тази част на каската и по-добре се работеше с него. Тук аз се пресягам. Не. Радио! Браво! Ай! Тихо! Много дрънчи. Ще го спра. Добре, трудно е, но се работи.
А ако искате да научите повече за това комуникационно устройство, трябва да посетите линка, който се е показал вече горе. Там ви показвам какво съм си взел и как съм го монтирал. Сега навлизам отново в града, прибирам се на топло в гаража, защото ще сменям масло. Чао и до нови срещи!